من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, уважаеми братя и сестри мюсюлмани. Последният път говорихме за дядото на Мухаммад алейхи салату вассалам Ал-Мутталиб и споменахме, че неговото истинско име бе Шейбе. След това споменахме как Шейбе получил името си Абдул-Мутталиб. И там казахме, че брата на Хашим Ал-Мутталиб, отивайки в Медина, поискал да вземе Шейбе под негова опека, защото той бил негов чичо. И така Ал-Мутталиб, взимайки Шейбе от Медина, се връща в Мекка и посред бел ден влиза в Мекка. Когато хората или меканците видели това дете с Ал-Мутталиб, попитали Ал-Мутталиб: "Ей, Ал-Мутталиб, кое е това дете с тебе?" А Ал-Мутталиб им казал: "Това е моят слуга." И оттам Шейбе получил името си Абдул-Мутталиб, което означавало слуга на Ал-Мутталиб. След това споменахме, че Ал-Мутталиб, излизайки с търговски керван за Йемен през зимният сезон, той умира в Йемен, в местността Радман. И по този начин Ал-Мутталиб наставлявал своят племенник Шейбе или Абдул-Мутталиб да се грижи за хаджиите след неговата смърт, да продължи да им дава храна и да им дава вода. Така, след смъртта на Ал-Мутталиб, Абдул-Мутталиб или Шейбе поел ръководството за хаджиите. Той започнал да им дава от най-добрата храна, той започнал да им дава вода и той се грижил по най-добрият начин за хаджиите, които идвали в Мекка. Абдул-Мутталиб бил красив, бял, снажен и висок човек. Той говорил много добре литературен арабски език. Той спечелил уважението на народа си и дори спечелил уважението на всички управници в арабския полуостров и уважението на някои от кралете. Народът на Мекка нарекли Абдул-Мутталиб с няколко прозвища. Първото прозвище, което дали меканците на Абдул-Мутталиб, това бе Шейбетул Хамд. Или защо го ударили с това прозвище? Защото Абдул-Мутталиб много бил възхваляван сред хората. Хората постоянно го възхвалявали с неговата щедрост, постоянно го възхвалявали с неговите добри дела, които ги вършил. Второто прозвище, което дали меканците на Абдул-Мутталиб, това било Ел-Фейяд, т.е. щедрият, защото, както споменахме преди малко, Абдул-Мутталиб бил много щедър човек. Третото прозвище, което получи от народа на Мекка Абдул-Мутталиб, това било Мут'иму Тайрис Семе, което означавало хранещият небесните птици. Защо го нарекли с това прозвище? Защото Абдул-Мутталиб, взимайки част от своята храна, я оставил по планините, които били около Мекка. По този начин птиците, които летели там, и дивите животни, които живеели по планините около Мекка, те се храняли от храната на Абдул-Мутталиб, която той оставал на тези планини. И поради тази причина народа на Мекка го нарекли с прозвището Мут'иму Тайрис Семе, хранещият небесните птици. Относно щедростта на Абдул-Мутталиб можем да разказваме още много. И Абдул-Мутталиб наистина бил много известен със своята щедрост сред арабите и дори сред меканците. Доказателство за това нещо е хадиса, който се предава от Хусейн, който отишъл при пратеника на Аллах алейхи салату вассалам преди да приеме исляма и казал на Мухаммад алейхи салату вассалам: "Ей Мухаммад, Абдул-Мутталиб бе по-добър за народа си от тебе. Той ги нагостяваше с дроб и камилска гърбица." Хадис, който е изваден от имам Ахмед и имам Ат-Тахауи. По този начин Хусейн
казвайки това нещо на Мухаммед алейхи салату вассалам, иска да изтъкне щедростта на Абдул Муталиб, който бил дядото на Мухаммед алейхи салату вассалам. И Хусайн казал тези думи на Мухаммед алейхи салату вассалам, защото в началото меканците мислели, че Мухаммед алейхи салату вассалам иска да направи едно разделение на неговият народ, като ги преканвал към вярата в Аллах и към исляма. И поради тази причина Хусайн, изтъквайки щедростта на Абдул Муталиб, искал да засрами Мухаммед алейхи салату вассалам, но това се оказало напълно погрешно нещо. Защо? Защото Мухаммед алейхи салату вассалам приканваше хората на Мекка и приканваше народа си и приканваше всички хора към щастието на този свят и на пътствието, а това бе ислямът. В предание, което се предава от Ибн Аббас, ради Аллаху анх, а той от баща си, се казва, че Абдул Муталиб е казал: отидох в Йемен през зимното пътуване да търгувам с народа в Йемен. Когато достигнахме в Йемен, един човек от народа на Зебур, книгата, която Аллах Азза ва Джал бе ниспослал на Дауд алейхи салам, един човек от народа на Забур ме погледна и ми каза: ей, Абдул Муталиб, ще ми позволиш ли да погледна към твоето тяло без аурата ти? Тогава Абдул Муталиб се съгласил. Този човек от народа на Зебур, ставайки, отишъл и погледнал в едната ноздра на Абдул Муталиб. След това погледнал и в другата ноздра на Абдул Муталиб. Тогава този човек от народа на Зебур казал на Абдул Муталиб: ей, Абдул Муталиб, свидетел съм, че в едната ти ръка има крал, а в другата ти ръка има пророчество. Този човек защо се очудил? Защото казва: това нещо го виждам и в синовете на Зухара. Но как е възможно това нещо? Тогава Абдул Муталиб казал на този човек от народа на Зебур: аз не зная това нещо. Тогава този човек попитал Абдул Муталиб: ей, Абдул Муталиб, ти женен ли си? Абдул Муталиб му казал: не, аз все още не съм женен. А този човек му казал: когато се върнеш при народа ти, се ожени. И Абдул Муталиб, връщайки се в Мекка, той се оженил за Халя бинт Уахб бин Абдуменаф. И от нея са се родили Хамза и Сафия. Абдул Муталиб бил на почит не само сред народа си, но и в целият арабски полуостров. Дори някои от кралете уважавали Абдул Муталиб, като например кралят на Йемен също уважавал много Абдул Муталиб. Абдул Муталиб, връщайки се от пътуването си в Йемен, както споменахме, той се ожени за Халя бинт Уахб бин Абдуменаф и от нея са се родили Хамза и Сафия. Но също така Халя не била единствената жена на Абдул Муталиб. А сега нека да погледнем към жените и децата на Абдул Муталиб. Относно децата на Абдул Муталиб, кое дете било първо и кое било второ, между учените има разногласие. Но учените са единодушни, че първото дете на Абдул Муталиб бил неговият син, който се казал Ел-Харис. Той е най-големият син на Абдул Муталиб и неговата майка е Сафия бинт Джундуб. Второто дете на Абдул Муталиб е Зубейр. Неговата майка била Фатима бинт Амр бин Аис Ел-Мехзумия. Третото дете на Абдул Муталиб бил Ебу Лехеб, а неговата майка била Емине бинт Хаджар. Четвъртото дете на Абдул Муталиб бил Ел-Мукавам, а майка му е била Халя. Петото дете на Абдул Муталиб бил Дирар, майка му е била Нетле. Шестото дете на Абдул Муталиб е бил Ебу Талиб, а неговата майка
е била Фатима бинт Амр бинт Айс Ал-Махзумия. Седмото дете на Абдул Мутталиб се казал Джехл, а според други предания се е казал Хаджал, а неговата майка била Халя бинт Ухейб. Осмото дете на Абдул Мутталиб бил Абдуллах, бащата на Мухаммед алейхи салату вассалам, а неговата майка била Фатима бинт Амр бинт Айс Ал-Махзума. Деветото дете на Абдул Мутталиб бил Хамза, а неговата майка била Халя бинт Ухейб. Десетото дете на Абдул Мутталиб бил Ал-Аббас, а майка му била Нетле. По този начин Абдул Мутталиб имал 10 сина. Но с това ли бяха всичките деца на Абдул Мутталиб? Разбира се, че не. Абдул Мутталиб имаше и дъщери, а неговите дъщери бяха следните. Първата е Сафия, втората Умму Хаким, а тя е била Бейда, третата Атике, четвъртата Умейя, петата Аруа и шестата Барра. По този начин Абдул Мутталиб общо имал 16 деца, 10 сина и 6 дъщери. وصلى الله على سيدنا محمد أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.